Приятели, аз от половин час гледам като гръмнат и не мога да повярвам какво се случи. Това, приятели, не мога да бъде истина. Аз даже не мога да го повярвам това нещо. Това не мога да бъде истина. С това момче, с този човек преди няколко дена си говорихме, с този човек преди няколко дена се чувахме, планирахме, комуникирахме, беше щастлив. Това... Аз не мога да повярвам. Аз не мога да повярвам, приятели. Просто това не е истина. Това просто не е истина. Но... Рорко, искам да ти кажа, че дори вече да не си на този свят, това, което ти започна, ние ще се бориме до край за него. Твоята мечта, ще се бориме до край за нея, каквото и да се случва. Аз ти го казвам и не мога да повярвам още. Дори още не мога да повярвам. Почивай в мир, Рорко. Какво мога повече да ти кажа? Няма какво повече да ти кажа. Освен да почиваш мир и че твоята мечта ще бъде сбъдната и ти ще ни подкрепяш. Ти ще ни подкрепяш, макар да не си между нас, пак ще ни подкрепяш. Сигурен съм. Право, приятели, това ме удари в земята. Аз ви казвам, аз така не съм се чувствал от години. Честно ви казвам. Мен ми извънкат и ми казват какво се е случило и аз ставам такъв. Направо ми се зависи от тази причернение пред очите. Седам на компютъра и гледам статовете, постовете. Това не може да бъде истина. Просто нямам думи. Ма така е, живота винаги взима хората, които са изключително позитивни, са ведри, имат енергия. Аз този човек преди няколко дена си говорех. Аз този човек преди един месец се видях. Ето и снимката. Аз го заобичах този човек. И се привързах към него много. Комуникацията му, любовта, която даваше на хората. Всички тия неща. Аз не бях до сега виждал такъв човек, който по такъв начин да се отнесе към непознат човек като мен. Защото с него се познавахме от много малко време, но за това малко време аз осъзнах, че той е наистина един много стойностен човек. И направо кръвно дигнах. Не знам какво ми стана. Право ми причерне пред очите. Аз не знам как ще продължа сега. С всичко, което правя. Няколко дена, аз ви казвам, седмица просто няма да съм на себе си. Аз не мога да повярвам, приятели. Аз просто не мога да повярвам. Но живота по някакъв път е много гаен. Не, аз честно ви казвам, искам да изразя съболезнованията си към всички, към абсолютно всички. Рорко, ще ни липсваш, приятелю. Ще ни липсваш изключително много, защото ти беше един уникален човек. Ти беше един голям човек. Но аз ти казвам, че това, което го започна, всичките тези неща, които премина, и твоята мечта, Next TV, и всичките тези неща, които се занимаваш с тях, и шанс, който ни дава на повечето от нас, новите в Next TV, просто ще ги направиме. Се бориме до край за това нещо. И се надявам ти да ни подкрепиш. Приятели, аз просто ви казвам, че нямам думи. Аз просто ви казвам, че нямам думи и не знам вече. Много съжалявам. Това не мога да бъде верно. И така. Няма да оставим нищо. Няма да загрибиме нищо, Рорко. Обещавам ти. Приятели, не знам кога ще се видиме. Надявам се да е скоро. Но паметта на Рорко ще бъде почетена, както подобава.